Подобен курс се провежда за трети път във водолазната школа на военноморските сили и практиката показва необходимостта от бордните спасители при всички дежурства и излизания в морето на кораби от военния ни флот, а така също и при полети на военновъздушните сили над морското пространство. Шестима военнослужащи преминаха 4-седмичния курс. В него бяха включени дисциплини по специфична плувна подготовка, различни процедури при провеждането на спасителни операции и медицинска подготовка в рамките на оказване на първа помощ. Курса за бордни спасители започна преди близо 2 месеца, но по стечение на обстоятелствата предвид епидемиологичната обстановка в страната, той беше прекъснат. Естествено, сега се пада последната седмица, края на обучението на курса. Днес ще отработим много важен елемент от подготовката на бордните спасители. Ще започнем с самото занятие, ще започне, задачата е такава, че ще започне с доставяне на спасителя вода посредством подлитане на вертолета на малка височина, така нареченото десантиране. След това ще отработим извличане на тежко пострадал от водната повърхност, използване на носилка. Това е най-често в армията се използва при пострадал пилот, т.е. катапултирал пилот на водна повърхност. Там много често възникват гръбначни травми и там задължително използваме носилка. Нашата подготовка е насочена именно поради това да се подготвят и да има достатъчно хора подготвени за тези нужди. Изучавани са различни техники и за извличане на бедстващи от морето в сложни ситуации и в сложни метеорологични условия. Градацията в уменията ми приоткрих буквално много от техниките за спасяване и за оцеляване на море. Също така нивото на подготовка, особено физическа и психическа, също мога да кажа. Увереност и реакция в напрегната ситуация. При изпълнение на реални спасителни операции, когато се касае за спасяване на човешки живот, няма време за грешни движения и колебания в действията. Затова стиковката на различните звена е от особено значение. Борден спасител практически не може да спасяваме. Мястото му е основно в тази задача и в този тип задача за спасяване на хора в морето и на сушата. Много съм доволен, не, ами дори съм горд, мога да кажа, с това, което направихме. Началото беше преди 10 години с факта, че получихме тези вертолети, но вертолетите без екипажи и за тези задачи, конкретно без бордни спасители, те са нищо. Първите стъпки бяха да обучим хора в Съединените щати, в курс изключително с високи качества, след което започнахме да реализираме тези неща при нас. Това е третия курс, както казахте. И благодарение на тези курсове ние вливаме в нашите редици, тъй като има и в крайна сметка хора напускат необходимите ни бордни спасители, след което, разбира се, регулярно и постоянно поддържаме подготовката им.